Здравейте! Ето и най-важното за времето днес на кратко. След хладната утрин към обед ще е предимно слънчево и по-горещо от вчера. Вятърът е предимно слаб, а по високите части на планините до умерен. Слънчево и по-топло очакваме да бъде също времето по нашето Черноморие и в планинските райони. Максималните температури между 27 и 32 градуса. В столицата около 27, 32 градуса в Пловдив и 28 максимална температура във Варна. Утре на July Morning ще е предимно слънчево и по-горещо. След обед и през нощта срещу неделя превалявания с гръмотевици над Западна България. В неделя слънчево време на изток, а над западните и централните райони краткотрайни валежи с гръмотевици. Тогава са възможни и градушки. В понеделник на северозапад ще е слънчево и горещо. В южна и източна България краткотрайни следобедни дъждове. Към сряда над източните райони ще е предимно слънчево, а на запад повишена вероятност пак за валежи. Тази сутрин продължава с интересни теми и събеседници. Останете с BTV. Малко след 8:30 сутрешния блок на BTV продължава с поредния нашенски абсурд, за който сигнализират зрители на BTV. Единственият пешеходен прелез в пловдивското село Труд се оказа недостъпен за хора с инвалидни колички след поставането на уж обезопасителна бариера. И ще абсурдния казус разказва Емил Кацаров. Това е абсурдно, не може да минете. Абсурд. Трябва да слеза, въпреки да слеза да заобиколя от тука. Как да мина отдолу? Ето. Не мога да мина. Нямаше смисъл от тази бариера, която се сложиха тук. И съм болна, с високо кръвно съм, с диабет съм и с артроза, кокс артроза, с много заболявания. Как отивате до лекаря? Ми не мога. Пък изобщо не мога тук. От месец хората с инвалидни колички, които живеят в западната част на село Труд, нямат достъп до здравна служба и аптека. Причината – единственият пешеходен прелез е практически непроходим. Тая количка, тя не може да се върти. За мен не е правило това не. Много лошо. Те инвалидни хора няма как да преминат, да идат до здравната служба. И е така, на слизане и пак се попира. То без вас не може. Не може ми. От другата страна минаваме 2-3 пъти, тук щяхме да паднем и даже има един човек, който падна и едва се вдигна. Местният кмет изгради от цементова пътека, за да улесни достъпа на трудно подвижните хора. Но от НКЖИ поставили релса бариера. От ЖП-то казаха, че е незаконно тук е тази пътека, която съм изградил. От Националната компания Железопътна инфраструктура отговориха писмено. Целта на конструкцията е да принуди пешеходците да се огледат и от двете страни и да преминат внимателно. Настилката е нова, изравнена и удобна за преминаване на лица с намалена подвижност. До сега в компанията не са постъпвали оплаквания и сигнали за трудности при ползване на съоръжението. Готови сме да обсъдим още тази седмица с хората в селото и с кмета мерки, които да бъдат предприети за по-голямо удобство при преминаване, но те трябва да са такива, че да гарантират сигурността и безопасността. За тази сутрин Емил Кацаров. А сега на вашето внимание тема образование след резултатите от националното външно оценяване, което представи официално Министерството на образованието и науката. Припомням, че може да се включите в предаването, като сканирате QR-кода, знаете системата Нихолър. Днес може да оцените качеството на образованието в България. След минути показваме резултатите. А сега разговор в студиото с моите гости, бившият министър на образованието и науката, професор Тодор Танев и Диан Стаматов, който е директор на 119-то училище академик Михаил Арнаудов, както и председател на Съюза на ръководителите в системата на народната просвета в България. Добро утро. Добро утро. Първият ми въпрос е съвсем естествено, как приемате резултатите от националното външно оценяване след 7 и 10 клас? Като една тенденция, която обаче показва необходимост от много сериозни промени в средното образование и според мен не бива да упрекваме поколението от ученици, а по-скоро правилата, които постоянно нарушаваме. Не трябва да забравяме, че ученика е в училище за да учи. Той е там не за да му е забавно, за да му е интересно, за да му е развлекателно, а за да учи. А ученето е един невероятен труд, който се повтаря всеки ден и така 12 години. Казахте нарушаването на правилата. Къде ги нарушаваме, за да посрещаме подобни резултати? Бих казал на всяка крачка.
От компромиса да напишем по-висока оценка, към ситуацията да направим по-лесно контролно, към опцията, когато родител дойде и тропне с кръче да каже, че тази оценка не е заслужена и иска по-висока. Това са все нарушаване на правила, които водят накрая до ето този резултат. Професор Танев, 55 точки от максимални 100 по български език и литература след 7 клас и... И още по-малко по математика. И още по-малко по математика. Почти една трета 35 максималния резултат. 35. Защо? Те няма да мръдат оттам нагоре. Ако така продължаваме, пак казвам, и до година, и по-до година ще водим същия разговор, ако не се направят необходимите промени. Да говорим тогава тези за това промени, конструктивно, значи, като нито децата са лоши. Даже мога да кажа, че техните родители, които са все пак поколение, което доста по-свободно е прекарало ученичеството си, и това се отразява според професионалисти, се отразява върху сегашното поколение ученици, които са първото поколение от такова поколение. Но все пак, да не ги обвиняваме тях. Министрите на образованието в елипсовидната зала или там маса в Министерския съвет стоят най-далеч от министър-председател и най-близо до вход-изход. Това означава ли, че проблемите са най-неглижирани? Много. Точно това исках да кажа, че проблемите на образованието не се заключават в мярка. Мярката е, когато вече има пожар, тогава вземем мярка, поливаме с вода. Въпросът е да няма пожар. А това означава, нали, по-точно казано, трябва да се намерим, представете си, министър, който да се справи с положението с учебниците и тяхното печатане, с учебното съдържание, трябва да се справи с куп други такива неща, за които един министър обикновено няма възможност, няма такава власт. Което означава, че трябва да има промени, включително и в закона, който плахо, но добре, правилно, даде на директорите известна възможност да манипулират бюджетите си, малко да понагласят. Да, но това беше много недостатъчно според мен. Този закон трябва да продължи да е в тази посока, защото докато държавата стои и отпред на, и отзад на образованието, в смисъл дава отпред задачите, бумащината цялата, дето учителите трябва непрекъснато да попълват. И накрая вече и тестовете да ги прави, няма да стане. В Финландия, например, която толкова години ни е се някакъв пример, дали ще станем Финландия в образованието, не знам, но там държавата е само накрая. Накрая да провери дали различните училища, които са свободни, дали, да се... Вие казахте да... държавата в началото и в края, аз мисля, че дори и в средата. Сега Министерството на образованието и науката обмисля да смени учебните програми. Какво трябва да се промени обаче конкретно, господин Стаматов, за да не виждаме ето тези резултати? В момента екипът на професор Цоков има невероятната възможност, бих казал и уникалния шанс, през следващите 45 дни да направи това, което можем да речем успех до година по това време. Не го ли направи сега, до година ще видим същата тъжна картинка. Според мен какво трябва да се направи? Най-напред трябва да се променят датите, на които трябва да се провеждат всички изпити. Единствено само държавните зрелостни изпити са си на мястото. Всичко останало е някъде разпръснато и създава хаос в образователния процес. От началото на някъде към 15 май до сега учебен процес почти няма в образователната система. Обяснете ни как това обаче пречи за добрите резултати на учениците. Много, много обективно мога да ви го покажа. Ученето за изпита започва от началото на учебната година, в която той се провежда. От началото на 7-ми клас, основната тенденция, която всеки ученик прави, е да учи за изпит. Почти нищо друго не се прави. Останалото минава. Минава и заминава. Втората промяна, която трябва да се направи в момента, е свързана с самият формат на изпита. За да нямате вие възможност на всеки държавен зрелостен изпит да казвате, изтече информация, всъщност нищо не е изтекло. Изтече глупост на продажба на елементарни отговори. За да не се случи обаче това, трябва да се направи една малка дигитализационна промяна на провеждането на самите изпити. И на последно място, самите изпити трябва ли да бъдат само по български и по математика? Според мен трябва да обхващат целият палитър от образователни дейности, които в момента се учи. Ето това трябва да се направи сега. От години обсъждаме, че трябва да има по-малко фактология в образованието и повече практика. Това по някакъв начин случва ли се или само си го говорим? Професор? Напротив, продължава едно и също. Аз затова казах, че трябва свръх министър на образованието или пък обикновен министър,
което е нормалното, но зад него да стои Министерския съвет, защото трябват реформи, които не са обикновени. Вие ме питате за нещо съвсем, нали, естествено. Нали, няма да имаме някаква промяна на до година, ако продължаваме по същия начин. Друго, което е много важно. Преди няколко дни показахме в сутрешния ни блок ученици от 73-то училище, които искат пък промяна в критериите за оценяване. Те казват, ние не искаме по-високи оценки, те така ли иначе са отличници, но просто твърдят, че начина, по който се оценяват техните изпитни работи, националното външно оценяване, не е добър, не е обективен. Много трябва да се променят критериите в системата на оценяване, не само за държавните зрелостни изпити, но и за всички изпити. Най-важният изпит, който е в нашата образователна система, това е за 7-ми клас, тъй като той определя съдбата на учениците за следващите 5 години. Тъкмо там трябва да се направи сериозната промяна в, да речем по български язик, текста, който се използва. Тази година текста беше доста простичък, обикновен, но той нямаше сюжет. В него не можеш да се хванеш за какво разказва този човек, а ученикът трябва да го пресъздаде. Текстът е изключително важен, за да можем да кажем, че учениците могат или не могат да разказват. Сходни ли са проблемите и пренасят ли си във висшето образование? Преди няколко дни се появи класация на световните най-добри университети. Един единствен представител, Софийския университет Св. Климент Охридски, и той с много по-негативно класиране спрямо предходните години, най-лошото за от три десетилетия. Вижте, учебното съдържание в училищата трябва да се смени. Трябва силен министър, говоря с помощта по някакъв начин на Министерския съвет, тя се знае, това е политическа помощ, да се по някакъв начин тушират разните, как да го кажа, патриоти, е малко, може би шовинисти на определена научна дисциплина. Примерно математиците. Те искат още и още часове. Още по-сложно да бъде. Историците. Още часове, за да може да се учат още повече дати. Значи, не може повече те да настъпват, защото няма накъде. Това е едното, което искам да кажа. Родителите трябва да помагат, а не да идват в училище, както господин Стаматов каза, да тропват. Което е много често... Този важен триъгълник. Родители, ученици... Ако аз на днешно време видя някакъв ученик, който използва пищов. Помните какво значи пищов? Там написано. Аз направо ще го наградя. Това е романтично. Това е от миналото. Той за пищовите сега също той се учи. Не се явява даже и на изпита, но идва родители и казва, пиши. Много по-сериозно е положението. Що се отнася до висшето образование, Софийския университет ни е единствения пълен университет. Пълен университет не означава академия, която се нарекла университет. Той реално винаги ще бъде. Ние имаме за една и съща дисциплина, примерно, еди какво си право, имаме 3-4 професори, които могат да я четат. Така че каквото и да е, това ни е университет. А какво трябва да направят университетите? Освен да гледат към върхови технологии, трябва да погледнат надолу към училището. Да, дали пък трябва нещо да се прави въобще за качеството на българското образование, да видим какво мислят и нашите зрители, системата Холари, резултатите сега не са приятни, 74%, да не кажа почти 75%, не оценяват положително качеството на образованието в България. Едва 14,6% са изцяло на положителна вълна, а 10% са в неутралната зона. Ако обаче същото го покажете на 15 септември, тази статистика няма да бъде в този вид. Причината за тези резултати в момента са доста субективни заради резултатите от изпитите. В началото на учебната година оптимизма за нещо ново наделява. Но за да имаме истински оптимизъм, наистина образователното министерство трябва да направи това сега, а не да чака септември или октомври. Благодаря ви. Тема сега. Знаете, в предаването ни въведохме зелени практики при работата ни. Често ви показваме различни теми, свързани с екологичния начин на живот. Днес ще ви покажем как учени от университета Асен Златаров в Бургас разработват иновативни технологии за оползотворяване на морски отпадъци. В какво могат да се превърнат отпадъчните черупки от миди, скариди и рапани? Лора Стамати, изключваме на живо от лабораторията в Бургас. Здравей! Добро утро, намирам се в лабораторията на университет професор доктор Асен Златаров. Замислял ли сте, Злати, какво се случва с тоновете черупки, намиди, скариди и други морски деликатеси, които лятото туристите изяждат в ресторанти по Черноморието и които, макар и натрошени с много по-голяма машина от тази на производствени площадки, се превръщат в отпадък? Аз признавам си, не съм, но учените са намерили решение и на този проблем и сега ще ни покажат в какви
полезни неща успяват да оползотворят този морски отпадък. Но първо, професор Турманова, кажете повече за лабораторията, в която се намираме. Лабораторията по аквакултури и биотехнология е една от трите най-нови лаборатории на университет професор доктор Асен Златаров, където работят учени от катедрите по технологии на материали, материалознания, химия и химични технологии на факултета по технически науки. Интересни, различни, иновативни са направленията, в които се работи в тази лаборатория, и те са свързани с извличане на ценни вещества, намиращи се в отпадъчни морски черупки от така наречените марикултури, които обитават Бургаския залив на Черно море. Чрез подходящи химични и физични методи и химични процедури са получени през прахове, които са по-нататък прекурсор за получаване на биоактивна и биоинертна керамика, носители за каталитично активни центрове и други интересни приложения, за които колегите ще кажат. Предлагам сега доцент Христов да ни демонстрира какво се получава. Това вече са натрошените. Това са натрошени черупки, съответно фракционирани, смляни фино, и от тях е получен калциев карбонат, калциев окис и калциев ацетат. От калциевия ацетат, чрез зоогелна технология, е синтезиран с синтезирани керамични нанопрахове от типа на валастонит и анортит. Валастонита последните години намира приложение като прекурсор за синтез на биоактивна керамика с приложение в медицината като заместител на костната тъкан. Това е всъщност много полезно приложение. Разбира се, да. Може би вие да ни обясните за другите приложения на извлечените от черупките вещества. Ами това са вещества, които са извлечени от механично обработени черупки от скариди, които след механичното им обработване са химично третирани, при което е извлечен хитин и след което е получен хитозан. Хитозана намира приложение в медицината, в фармацевтичната промишленост. Освен това се използва и като бариерен филм, който да съхранява плодове, зеленчуци, а също така и хранителни продукти. Напоследък също така намира приложение и като заместител за полиетиленовите турбички. Широко приложение има. Да, да, видим и тук. В допълнение, хитозана е използван като прекурсор за приготвяне на хидрогел, от който чрез микровълнов синтез, приложен при различни условия, са получени нанопористи адсорбенти. Тези нанопористи адсорбенти са със специфична повърхност над 1000 квадратни метра на грам. Това е площа на около 5 игрища за тенис, събрана в 1 грам проба. Много широко се използват за очистване на цвят, мирис, неорганични и органични замърсители, причистване на химически продукти и фармацевтични такива, като носители за катализатори. Такива подобни продукти и адсорбенти сме получили и от отпадъчни водорасли. Професор Турбанова, може би да обобщите наистина какво се случва в тази лаборатория. Всичките, за зрителите да стане ясно, от този отпадък, непотребен, какви полезни неща извличате? В крайна сметка, чрез извличане на ценни вещества и последващата им обработка, в лабораторията се получават различни иновативни продукти, които биха могли да намерят приложения като импланти в медицината, за замяна на костна тъкан, като хранителни и биодобавки, като адсорбенти и като керамични преспрахове, които да са носители за катализатори, за органични реакции, включително и получаване на биодизел. В лабораторията се обучават и студенти, докторанти и дипломанти, и по този начин се опитваме едновременно да решим един екологичен проблем с морските отпадъци и в същото време да получим нови продукти, които биха могли да бъдат с различно приложение в различни сфери. И които по този начин улесняват и нашето ежедневие. Да, и така с шепа миди стигаме до морето, където да посрещнем Джулая Морнинг. Къде ще посрещне пък Джулая Морнинг? Един от видните представители на Министерство на оптимизма, Стефан Вълдобрев. Ще разберете, ако останете с нас и в минутите след 9. Преди това обаче кратко прекъсване и новините с Виктория Готева. Добро утро! Започват новините в 9.
този час стартира пленарното заседание в Народното събрание. Депутатите се очакват да обсъдят президентското вето върху промените в закона за съдебната власт. Припомням, че държавният глава Румен Радев върна за ново разглеждане отделянето на Националната следствена служба от прокуратурата в самостоятелен орган. Във вторник правната комисия подкрепи това президентско вето. За днес е предвиден и парламентарен контрол с изслушване на 13 министри. Правосъдният министър Атанас Славов ще внесе жалба във Върховния административен съд за избора на Борислав Сарафов като изпълняващ длъжността главен прокурор. Това съобщи вчера Славов преди Международната конференция за съдебната медиация. Причината за този ход е, че Сарафов беше избран от членовете на прокурорската колегия спешно на извънредно заседание. Според министъра това трябва да се направи от пленума, а не от тази колегия. И още да се използват всички възможности, които гарантират, че най-висшите позиции в съдебната власт се заемат въз основа на високи морални и професионални качества. Голям пожар тази сутрин в магазин за хранителни стоки в Пловдив. Запалил се около 6 часа. Полицията разследва умишлен палеж. Всичко е изгоряло до основи. Две пожарни са били на мястото на инцидента. Комисията за енергийно и водно регулиране ще приеме днес окончателните цени на тока, парното и топлата вода. Ще има поскъпване. Електроенергията за бита ще поскъпне с 4,5%, а цената на парното и топлата вода се очаква да се повиши с близо 0,5%. Новите цени ще влязат в сила от 1 юли и ще се запазят през следващата година, освен ако няма драстична промяна в цените на газа, от които зависят и другите цени. Повече от 400 души са арестувани във Франция в третата вечер на размирици след убийството на тинейджер от полицията. Снощи в Париж магазини бяха разграбени, а автомобили запалени, въпреки силното полицейско присъствие. На места униформените използваха сълзотворен газ, за да разпръснат тълпите. В цяла Франция на пост са 40 000 полицаи. Заради кризата президентът Макрон свика извънредна среща на правителството. Бунтовете започнаха във вторник, след като едно от парижките предградия полицията застреля 17-годишно момче от смесен произход – алжирски и марокански. Униформеният, отговорен за смъртта на момчето, се извини на семейството му. И към история, която следим през последните дни. Възможно е туристът, който издълба името Иван на стената на Колизеума, да е българин. Това твърди британското издание Daily Mail. Първо стана ясно, че италианските власти са идентифицирали мъжа като британски гражданин. Според Daily Mail обаче, той е от български произход, живее на острова и има двойно гражданство. От изданието посочват още, че мъжът е на 27 години. Припомням, че той изписа на стената на историческия паметник имената Иван и Хейли, както и числото 23. Моментът е заснет от друг турист, който му прави забележка, а вандалският акт предизвика вълна от възмущение в Италия. Бъкингамският дворец публикува своя годишен финансов отчет, така наречения доклад за държавните безвъзмездни средства за финансовата 2022-2023 година. Васил Христов ще разкаже повече. Парите, изразходвани за британската монархия, са се увеличили с 5% спрямо предходната година. По-специално заради смяната на монарха и ремонта, който седма година тече в Бъкингамския дворец. Общо разходите на монархията възлизат на 107,5 милиона лири, от които грантът, предоставен от държавата, покрива 86 милиона британски лири, което е средно по лира и 29 пенса на британец. В документа се отчитат и големите церемонии, свързани с платинения юбилей на Елизабет II, погребението й през септември месец и предшествалите коронацията на Чарлз III месеци. Членовете на кралското семейство са участвали в 2700 ангажимента в страната и в чужбина, а около 95 000 гости са били приети по време на 330 събития.
Последният период отбеляза и най-натоварената година в историята на кореспонденцията, която Бъкингамският дворец получава, с близо 183 000 писма. В документа се посочва и намаление с 19% на емисиите, свързани с природният газ и парното потребяване от монархията. За целта, през зимата парното в Бъкингамския дворец е било намалено до 19 градуса по Целзий, за да се намалят и вредните емисии. С какво време ще изпратим месец юни и ще посрещнем July Morning? Следва прогнозата с Борислав Лазаров. Здравейте! Тази сутрин температурите са между 12 и 18 градуса, но към обед предимно слънчево и дори горещо време в по-голямата част от страната. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. В столицата около 27, дори 28, в Пловдив 32 градуса и 28 градуса максимална температура очакваме днес във Варна. Утре пак слънчево и дори малко по-горещо време. След обед и през нощта срещу неделя дъждове с грамотевици най-вече над запад на България. В неделя отново плюс валежи вече и над централните райони от страната. Има и опасност от градушки. В понеделник следобед превалявания над южна и източна България. Към сряда повече слънчеви часове над източните райони, а следобед дъждове с грамотевици отново предстоят, разбира се, над западна България. Тази сутрин продължава. Пожелавам ви успешен ден с BTV. Петък, последния ден на месец юни, сутрешния ни блок продължава. Трябва да ви успокоя, всичко в Министерството на оптимизма е наред. И вместо бенефиси от казване от музикалната кариера, както се написа някъде, Стефан Вълдобрев планира точно обратното. Много активно лято, с много участие. Къде ще посрещнат July Morning и къде може да слушате обичайните заподозрени, ще разберем от Стефан сега. Добро утро. Добро утро. Много ми е драго. И на мен. При теб. Утре е July-а. А кажи по-важното. Кое? Че това интервю е 30 минути. 30 минути преди да, както се казва, да взема джапанките и да изляза в отпуск. Ще го кажа след малко и на зрителите, но важното е, че те ще имат възможност наистина да слушат хубава музика през лятото. Ти не се отказваш от музиката, това просто така го минаваме мимоходом. Не, не, не. Дума да не става, смисъл, нали, това, което зависи от мене. Това е божа работа, но ние сме направили толкова гъста програма и сме обявили в Facebook страницата. И даже вчера апдейтвахме, слагаме и нови неща и. Така, самия утрешен ден е много такъв на това. Специален ли е за теб, July? Защото за музикантите може би има малко по-различно усещане. Унази легендарна песен на Юрия Хип, това да посрещнеш най-отпускарския, най-летния месец, но пък може би най-активния за вас от към участие. Знаеш защо е специален? Защото първо, преди да съм изпълнител на July Morning, аз съм бил като момче, като тинейджър, като хипар, съм го посрещал. Тоест, за мен това е хубавото, защото аз съм закачил от тия времена, защото July Morning, знаеш, още от началото на 80-те, мисля, че 80-та година във Варна, със съвсем друг смисъл е натоварен и в уния години, така символ на, така, на свобода, на някакъв протест. И аз тогава съм бил като ученик, съм ходил, т.е. тръгнал съм от тая гледна точка. Сега вече като изпълнител е друго, но аз влагам същото, което и тогава. А смяташ ли, че по някаква форма дори сме уникални? Аз мисля, че това с почитането на July-а по този начин, по който се прави в България, никъде по света. Няма го. Няма го и е уникално, е много сладко, е много хубаво. Имаше един период, когато леко и аз така, като всички е сега, какво такова, каква е тази измишлотина? Не, сега много го ценя, защото всяко уникално нещо, то вече е някакво такова полу... Не знам, има нещо такова богомилско, езическо, хипарско в него, това посрещане на първи. Вие къде вечер ще бъдете на 1 юли? Аз сега тръгвам буквално след студиото, директно заминавам за Мидалидаре. Рокфеста, до вечера ще гледам, той започва, Скорпион свирят до вечера. Една от моите ранни банди, на които съм фен още от ученическите години. И утре сутринта в 5:30 там Мидалидаре Рокфест. Култово място, между другото, защото аз и миналата година ходих да си представя книгата. Наистина е изумително. Това е някакво тоскански такъв пейзаж между лозята. Хора, каравани, палатки. Нови пространства, се за хубава музика и за... Тази година сме там. До сега винаги по водни такива пространства сме били. Като почнеш от Шабла,
и Бургас, а миналата година е Видин. Посрещахме и сутринта беше много смешно, защото двамата с Еко, ние като нали, стари кримки ставаме, само ние станахме, защото свирихме вечерта. Да гледате сутрешния блок. И, да гледаме сутрешния блок, да. И отиваме на Дунава и мега изненада беше, защото нали, чакаш, ти си мислиш, че така Румъния горе и значи слънцето трябва да ти излезе от дясно. Да. Търсиш посоката. Изведнъж слънцето ти излезе точно от ляво. И после гледам на картата там на Видин, има един огромен завой на Дунава и ти всъщност като си пред него гледаш към България надолу и слънцето ти излиза от ляво. Това беше мега изненада. Много приятно беше. Хубаво изживяване. В момента виждаме и кадри от Венерянеца, чийто клип набира все по-голяма популярност, така и това скорост. Е последното видео. Да, след него направихме Дядо и Ряпа също. Знам, че много дълго време си искал да работиш конкретно с човека, който осъществява. Васко Стефанов. Да, Стефанов. Да, защо да, толкова години? Защото през още от края на 90-те години той започна много хубави клипове да прави и аз се не можах да се добра. Бил си му почитател. Да, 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 да. И сега изведнъж се срещнахме. Беше много хубаво, наистина. Използвате много интересен похват. Ако човек гледа така повърхностно песента, тя пак е, служи за добро настроение, само че вътре задавате много сериозни въпроси. Не е точно така. Нали така? Не е точно задават така. Се сериозни въпроси в тази песен и въобще за планетата, за човечеството, за отношенията на... между хората. Да, да, защото примерно в един момент аз си казах, окей, добре, нали, пращаме някакви Space Shuttle към Марс, към извън на Слънчевата система, не знам си къде, към Луната. Ама какво би било, ако приемем всички тия там същества, ако има такива, всички те искат всъщност да имигрират на Земята, защото Земята е най-хубавото място в Вселената. И аз го вярвам това, както вярвам, че България е най-хубавото място в света, така вярвам, че и Земята е най-хубавото място в Вселената и някакви там същества много искат да имигрират. И всъщност контекста на песента е, че на Венера няма атмосфера, нямат вода, не могат да се мерят гаджета. Целуващи се хора. Не се целуват в устата, не се държат в ръка. И всичко това го има на Земята и всички масово искат да дойдат да емигрират тук. Това е Дядо и Ряпа. Това вече е Дядо и Ряпа. Да, последното видео. Извинявам се, с което свършихме всички това, което си казах от албума Жълт кот. Всички песни, възможни сингли от Жълт кот вече приключихме. От тук нататък погледайте се ни напред към нов албум. Кога? Започвате го сега или искате да мине турнето, тъй като ще си имате и турне? Аз вече съм го започнал, да. И по време така на турнето ще си ги мисля нещата и може би като приключим турнето ще влезем така за кратко време в студио, за да ги запишем. Да кажем няколко дати и въобще къде е... Турнето? Ето сега утре сутрин Медалидария Рокфест. Следващата много важна дата е тук в София, 12 юли. Това ще е голям концерт, единствения. Строежа Open Air, който е тук до стадион Юнак. Много хубаво място, много хубав звук, много хубава атмосфера. И затам сме приготвили един сет-лист, който сега внимава. 29 песни, видя. 29 песни. Ами защото си казахме, това е единствения софийски концерт, давай. Ма то започва, то започвате го по обяд и приключвате по полунощ, малко така ми звучи. Да, July Morning, 13 July Morning, да. Не, колкото стане, ще видим. Яко репетиции, предполагам, за това нещо? Не. Ние си ги знаем. Ние си ги знаете. Да, да. Сега, интересно е, че... Ние сме групата, която не репетира. Това паралелно с всичките ти пътувания, свързани с песните, с концертите, тъй акустични такива правите, ти продължаваш да пътуваш и с книгата, книга за песните. Интересно ми е, защо на хората толкова им е любопитно да се срещат с теб или просто да разберат как са създани емблематични български песни, какво стои зад историята, за тяхното създаване? Мисля, че е точно това. И са изненадани от историите. И някак си аз ги допускам много по-близо до себе си, отколкото всеки друг път. Разкривам се много. Освен това си говорим винаги накрая, нали, подписвам се върху книгите, но това е нещо много различно преживяване от всички останали. Представянето на книга за песните. Много интимно. Сега скоро бях на крепостта Червен до Русе. Следващо мисля, че е Езерец, юли месец. Също представяне, иначе с бандата концерти, няколко такива, Лозана Поляна Фест, което е горе над Габрово. Лозана е между другото географския център на България, не знам дали знаеш. Знам. До Габрово страхотно място. Знам. Еми, значи сме и на географския център, най-накрая на България, там ще се кръстосат всичките ни пътища. Сцена Дама Сцена на 1 септември, Варна на плажа 25 август. Хората могат да следят и стъй по страницата, всичко го има качане. Има много и качваме постоянно ново.
Сега, наскоро пък ние качихме едни снимки, а хората успяха да видят един специален епизод на предаването Стани богат. Ще помоля колегите сега да покажат, ако е възможно всъщност, снимки от твоето участие в специалните благотворителни епизоди на Стани богат, въпрос на бъдеще, където ти участва с едно много талантливо момче, Петър Жотев, медалист по биология, с няколко медала. Защо се включи ти в тази цялата кауза и специалния епизод? Ами виж, аз първо от доста години насам, доста подкрепям млади хора, изпълнители, с каквото мога. И в музиката, и в театъра, а сега пък дойде ред да се използва някаква такава, нали, паралелна популярност за някаква друга благородна кауза. И мисля, че направихме много добър отбор и се справихме много добре. Аз съм изключително впечатлен от него. Той продължава. Мисля, че има голям шанс да... Абе, изненадах се. Той ми каза следното нещо, че в момента Британия, след като са излезли от след Брекзит, за да отидеш да учиш, първо са махнали всички там подкрепи, които имаше до този момент за деца. Стипендии, да, в момента е много по-скъпо да се учи там. Тройно по-скъпо и освен това, вече искат за 5-те години на куп сумата. Покажи я, за да може да... Което ни стори адски несправедливо. И някак си така се нахъсах и вътрешно и доста направих и една кампания във Фейсбук. Мисля, че и той е паралелно също. Подкрепи БГ платформата и дай Боже да се справи. Имаме много талантливи деца и е хубаво да ги подкрепяме, защото по-рано си говорихме за резултатите от матурите и съм съгласен и с моите гости, които бяха от сферата на образованието, че не трябва да хвърляме прекалено критиката само върху децата. Те са и наша отговорност и отговорност на цялото общество. Не. Какъв крайен резултат ще възпроизведем? Не. Децата са прекрасни. Скоро бях на едно парти на Първа немска. Те си правят всяка година фашинг партито. Просто напълни ми се душата. Те са 10-ти клас. Аз излязох на сцената, само казах първата дума от. Нали, от песен. И до края почти не пях, защото те пяха всичко. Будни, умни деца, пълно е с такива. Аз ти благодаря и вярвам, че единственият жълт код, който хората ще харесат през това лято, ще е вашия жълт код, който ще слушат и ще виждат. Ние решихме да почти да не я пееме, защото миналото лято, като издадахме албума Жълт код, само дъжд. И си казахме, това нещо не е окей. Зелен код, жълт код, голяма работа, обаче дъжда. И тази година пък точно обратно става, защото така малко по-малко го пеем. А сега към фестивала, който е също на изток. Един фестивал, за който и ти всъщност спомена. Ако се питате какво е общото между рок-групите Scorpions, Europe и Halloween, то отговорът е, че тези легенди са хедлайнери на предстоящият рок-фестивал в Могилово. Какво още да очакват феновете, разказва Теодора Христова. За трета година в Долината на виното се събират едни от най-популярните звезди на рока, за да възпеят легендарни хитове от всички времена. Сред звездните гости на фестивала са легендите от Scorpions, Europe и Halloween, а подготовката преди тяхното пристигане тече с пълна пара. От към програма и събития сме подготвили страшно много разнообразие. Нека спомена като за начало, че това е семейен фестивал и деца до 12 години влизат без билет. И за тях сме подготвили изключително много атракциони. За групите е подготвено специално меню от традиционни български гозби и вина. Имат обаче и изисквания. Scorpions ще бъдат при нас доста рано сутринта и за целия екип са си поръчали английска закуска. Имат изискване за бира, която да бъде с парченца лайм. За Europe, примерно, те нямат кой знае какви специфики по отношение на храната, но те също държат да има голямо разнообразие от крафт бири. Halloween пък са в другата крайност. При тях абсолютно всичко трябва да бъде веган. За тях ще предложим веган суши, веган сирена и такъв тип деликатеси. Това е бекстейджът на рок-групата Scorpions, в който ще се подготвят за така чакания от феновете концерт. Броени минути преди да излязат на сцената. И ето я и нея. Най-голямата сцена, строена в България. Близо 40 метра ще бъде лицето и малко над 40 метра, височината е 12 метра. Екрана е много голям, още по-голям от миналата година, малко над 100 квадрата, аз не живея в 100 квадрата, значи това ще е телевизор в размер на един доста приятен апартамент. В организацията на рок-фестивала участват над 500 души и гарантират незабравимо преживяване. Предпоставка е да имат страхотно шоу и да има адреналин от това шоу. За тази сутрин Теодора Христова.
И преди да се разделим в петъчното утро, още новини от сферата на музиката. Най-голямото лятно турне на Радио Enjoy вече направи месец на път. Показваме ви материали от турнето на Enjoy Summer, което тази седмица беше в Златни пясъци, а вие не пропускайте да следите красивите гледки от цялата страна в социалните мрежи на радиото. Следващата седмица екипът на Радио Enjoy се отправя и към Банско, вдигат малко над морската височина. Припомням възможността пък, вие през цялото време, всеки един ден от седмицата, 7 дни в седмицата, 24 часа в денонощието, да ни изпращате сигнали чрез приложението Аз Репортера. Бъдете активни, независимо дали сте на почивка. И като казвам почивка, тук е момента да ви кажа, че излизам в двуседмичен отпуск. Отдолу, между другото, съм с Банско и директно се засилвам към морето. Сутрешния блок обаче не спира. От понеделник, 3 юли, може да гледате сутрешния блок от 7 часа вече и с лятно часово време. С Ванина Неткова, една прекрасна млада дама с чаровна усмивка, много добре подготвена по политическите теми, така че не пропускайте сутрешния блок, а с вас ще се видим след средата на месец юли. Хубав ден и до скоро!